Здравейте, приятели! Днес ще ви разходя из едно малко чаровно селце в Русенско, село Бабово. Тук времето тече по-бавно, а традициите още живеят. Историята на селото е богата, макар и не толкова известна. Казват, че името му идва от баба, уважавано име за възрастна жена, и може би е свързано с легенда за стара жена, която е създала селото. Природата около Бабово е спокойна, и поля, леки хълмове и плодородна земя. В селото се отглеждат житни култури и слънчоглед. Климата е умерен, с топли лета и студени зими. Хората тук са топли, трудолюбиви и гостоприемни. Повечето се занимават с земеделие. Често се събират по празниците. Имат запазени традиции като коледуване и Лазаров ден. Както много български села, Бабово днес е с застаряващо население. Мнозина и се изселват, но и такива, които се връщат на лятото и пенсионирани. Селото пази традициите, спокоен дух на българско село. История. Земеделището на селото в природен парк Калимон Бръшлен е разкрита антична гробница под формата на могилен насип с височина около 8 метра и диаметър при основа 42 метра. Състои се от 4 последователни свързвани помещения. Предверие Дромос, коридор второ предверие и гробна камера. В северната страна е разположен входа на гробницата, който днес е запечатан, а гробницата е ограбена още в древността. Счита се за една от най-големите в днешните български земи. Като вероятност е принадлежала на някой виден гражданин от тракийски произход и членове на негово семейство. Но откритите находки след ограбването се предполага, че гробницата е използвана до 14 век след Христа. Строителството е изпълнено от обработени каменни блокове за стените и тухли за полу. Редовни събития. Най-голямото събитие е селския сбор, когато всички хора, свързани с селото, се връщат, за да празнуват новът на село. Той е на Свети Дух, който се мини всяка година, но е около началото на лятото. Други големи празници за селото са Великден, Коледа, Нова година, Гергьовден, Сирени заговезни, Ден на християнското семейство, фолклорния празник грея на ракия и зелева чорба. Старовремската софра се провежда на 18 февруари всяка година. През 2005 година започва проект по възстановяване на блатата около селото. Място е обявено за природен парк Калимон и обхваща обширна територия около селата Бабово и Бръшлен. Защитена зона. Може да се открие блато Кукиче. Село Бабово се намира в североизточна България, на 2 км от брега на река Дунав, на високо плато, което защитава селото от пролетно пълноводие на реката. Надявам се, че това видео ви е харесало с село Бабово. Очаквайте ни другия път с нещо ново. Чао и до нови срещи!